Шамине, оде шамине, мари покрай дойкине дворето. Добре дошли на нашата великденска изложба. Радвам се, че отделихте това време ценно, защото е времето за боядисване на великденските яйца, Велики четвъртък е. Много се радвам, че в тази изложба се отзоваха едни много талантливи деца за пореден път. Това са иконописците на госпожа Дотка Калъчева от училище Кирил и Методий. Ами аз съм Мария и аз направих тази икона Дева Мария и Исус Христос. Нарисувахме, защото съм Мария и реших точно тази да бъде. А какво мислиш за самата изложба като цяло? Изложбата е много добра идея да покаже творчеството на учениците, които могат да творят и правят наистина красиви икони. И не само. Също така госпожа Шурелова в момента я няма, тя може би малко по-късно ще дойде. Да, но също е една школа с големи традиции. Госпожа Шурелова води школата в Младежки културен център с едни прекрасни стъклописци. Приложното изкуство, нещо, което преди малко пропуснах да спомена, е от читалището в Рудник. Между впрочем, едни дами там, много ентусиазирани в читалището, обгрижват и обучават на приложено изкуство децата в това малко затворено пространство. Виждаме едни така доста сериозни заявки и много се радваме, защото те за първи път всъщност участват в детската ни галерия като автори. Като картини участва и школата на Краси Зимин към ОДК. Влади, ето един от авторите. Благодаря ви. Пожелавам, разбира се, поразгледайте, може да се почерпите. Пожелаваме много светли празници и мир и любов в душите.